Здравейте, момчета и момичета. Ще се опитам да направя едно кратко клипче на тип ревю на резултатите от днешните две сесии, които направих. Ето, това е графиката ми. Маркирал съм няколко ръце, които искам да коментирам, като ще се радвам да стане дискусия и да коментираме заедно с вас евентуално след това. Забелязах доста слаби отигравания на играчите, както винаги. Нищо ново за този лимит. Нека да погледнем ръцете. Първата ръка, която съм маркирал. 3-бетвам. Човека плаща. Тук мисля, че размера ми може да бъде малко по-голям предвид борда, но като цяло прибетнат под дровете би трябва да са много по-малко. Няма информация за човека. Той не плаща. И тук вече решавам да залагам, като не ми харесва размера ми, тъй като просто търна не е добър за мене и аз малко или много се задължавам към пота. Човека ме влиза уин и за мен не е добра игра на ръката. Просто има твърде много ръце, които ме бият и понякога ще ми показва може би нещо от сорта на дама вале с някаква купа, но като цяло очаквам доста по често да съм назад в подобна ситуация и се оказа точно така тук. Така, следващата ръка. Като цяло, за предната ръка да се върна, извинявайте. Това са тънките моменти, в които правят разликата между по-добрите играчи и оказват значително влияние върху win rate на един човек. И като цяло, да, просто когато рядко хората, когато проявят агресия, нямат нищо. Това имах предвид. Така, ето другата ръка. Човека донква е толкова суфборд, но изглежда ми много защит. 13-7 за 130 ръце. Ще и да го колна. Не виждам смисъл да го рейзвам на толкова суфборд. И тук човека решава да се вкара уин. Не очаквам изобщо не очаквам да играе така валей 2. Или някаква много силна ръка. И реших да го колна. Помислих, реших да го колна. И ето какво ми показва. Просто хората не знаят какво правят. И може би това е една от най-силните ми. Това ми е може би Асай Попове, може би тук ще ги игра по същия начин, ще колна на търна пуша му. Деветки смици със сигурност ще ги фолна. Следващата ръка. Изолирам лимпър. Той решава да донкне. Колвам го на този борд.
продължава да донква. Тук може и да го резнем по принцип, за да градим пота. Аз мисля, че това, ако има по-слабо асо, пак ще го стакнем. И плана ми е да пушна почти всеки ривър. Ако той бетне да пушна или ако той чекне, пак да пушна. И аз пушвам. Той е фолдва. Явно е пълен идиот, няма нищо. Следващата ръка. Някакъв рек. Така, чеква. Залагам за протекция от оверкарти. Пъш-дровете предполагам, че ще ги залага. Като цяло този борт е добър за залог, според мен, но той решава да чекне. Залагам аз на колба. След това ми донква. Много странна линия от негова страна. Много странна линия. Само да погледнем нещо. Само да погледна, че за първи път записвам. Предния смисъл, опитвам се да запиша, но предния път не можах да направя нищо. Да, всичко е наред. Записва се. Много странна линия от негова страна и не очаквам да играе силните си ръце по този начин. Просто не знам, не мога да го сложа на точен рейндж. Колвам го. След като ми чеква ривера, подобрявам се и до флъш. Залагам за валю. И той ме колва с валета. Просто е нещо се левелват хората. Така на другата ръка. Идем. Рейзвам. Човека плаща. Залагам за стойност. И тук на ривера не виждам смисъл да го рейзвам. Едва ли ще ми плати с по-слаби ръце. Шам да го колна. Трябва да показвам по-пивале. Така, следващата ръка. Този човек беше доста защит. В момента на ръката, когато играх, беше под 10 DPI. Поне такива спомням аз. Отбелязал съм го в цвета, в който отбелязвам нитовете. Все пак го трибетвам. Няма как да не го трибетвам с такове. Той плаща. Най-вероятно по тази причина съм решил да чекна на флопа, което мисля, че не е особено окей. След това чеква втори път на супер сух борд. Плюс това е пернат. Залагам не много и човека почти влиза all-in, което не знам, много трудно, не знам как не от две мога да фолдна по поле, но просто прецених срещу този да ги фолдна в тази ситуация. Може да не съм прав, може да изиграл странно някакви валета дами по този начин, по причина, но едва ли има седмица. Много седмици. Все пак реших да изиграя ръката по малко по-пасивен начин. Така.
Това е за момента от мене. Това са по-интересните ръце. Добре започвам. Мисля, ръмвам добре. Надявам се да продължа в същото темпо, като това, което ме кара да смятам, че нещата ще се получат доста по-добре от това до момента при мен, и че промених някои неща основно в пост-лоп играта ми, и се надявам да тези резултати да продължат в лонг-рън. И това е за момента, колеги. Утре няма да мога да играя поради неотложни ангажименти. Затова в сряда, други ден, ще кача второто ми видео. Успех по масите!